госпожи и господа! Академията за мода ще присъди златна игла в една от новите категории тази година, а именно в категория уникална мода. Статуетката ще връчи Албена Александрова, трикратна носителка на златна игла и дизайнер на модна къща Рошовата гарга. Моля госпожа Александрова да заповяда на сцената. Името на победителя в тази категория ще научим от госпожа Кристина Патрашкова, коментатор в предаването на Кафе по Нова телевизия. Главен редактор е и на вестник Филтър и носител на приза БГ модна икона на Академията за мода. Здравейте! Добър вечер, дами и господа! Професор Стойков също да заповяда на сцената, очакваме го. Аз преди да съобщя името на победителя, специално искам да изразя не благодарност, а поздравления към професор Стойков, мой преподавател от факултета по журналистика, за това, че толкова дълго време ръководи тази академия и раздава тези награди, които са изключително важни за модния бизнес. И мисля, че трябва да се помисли да се връчи някаква награда, специална златна игла или не знам какво, може би до година, на професор Стойков. Това си го реших да го кажа. За цялостен принос. За цялостен, да. Така. Сега, името на победителя, носител на Златна игла 2022 година, при това за първи път се връчва, в категория уникална мода е, много се радвам, че е съобщавам тая награда, Ирен Велковски. Браво! Ирен Велковски е дизайнер на модния бранд Maison Estrella. Сертификатът се връчва лично от професор Любомир Стойков. Госпожо Велковски, микрофонът е и на ваше разположение. Добър вечер на всички прекрасни дами, разбира се и господа. Може да звучи много тривиално, но наистина от много крехка детска възраст мечтая да се занимавам с мода. В един момент това стана факт. И през годините съм си мислила какво ли е наистина да получиш една толкова престижна награда. Съответно съм си измислила някаква реч, но трябва да ви кажа, че днес, държейки в ръка тази златна игла, този висок приз, за мен е огромна чест и удоволствие. Просто всичко сякаш излетя от главата ми. Да, наистина е така, професор Стойков. Искам специално да благодаря на вас за това, че изведохте модата в България на ниво изкуство. Наистина ви благодаря. Още нещо. Искам да ви благодаря и за това, че създадохте тази награда и устояхте на натиска на времето. Устояхте на цялата... на всичко, което се случи в последните години и това е една от най-престижните, най-високите награди и отличия, които един творец би могъл да получи. Съответно, искам да благодаря на моя екип, без който нищо от това, което ще видите, нямаше да бъде факт. Разбира се, на семейството ми, което винаги ме е подкрепило безрезервно във всичко, което съм правила, съм се опитвала да правя и всичко, което съм постигнала. Благодаря, разбира се, на Негово Величество, клиента. Тази награда, освен всичко друго, е една много голяма отговорност за бъдещото творчество. И аз наистина мога да обещая на всички дами, на всички наши клиенти, че няма да се отклоним от пътя на стила и ще ви радваме с все по-добри, по-качествени тоалети, с които да се представяте където иде. Благодаря ви. Заповядайте за една обща снимка. Малко по-напред. Да, четиримата. Заповядайте. Честито на Ирен Велковски, дизайнер на модния бранд Maison Estrella и носител на Златна игла 2022 в категория уникална мода.
Още веднъж аплодисменти! Мезон Естрела е основан през 2018 година от Ирен Вълковски, уверена в своите знания, умения и опит, натрупан по време на 25-годишната и професионална работа за Inditex Group, Next, Burberry, Stella McCartney и много други престижни модни брандове. В търсене на перфектната рокля, тя като всяка дама иска да се чувства специална и уникална. И така създаването на красива и удобна рокля се превръща в нейна религия. Типичното усещане за стил на Maison Estrella е остро и изтънчено, съчетано с естествена увереност, внимание към детайлите и невероятен комфорт. Като нововъзникваща независима европейска модна къща, Maison Estrella създава уникалните модни линии Bridal, Formal и Ready to Wear. Туалетите, които презентира, са уникално решение за всяка жена, която обича да бъде стилна, модерна и елегантна при всякакви поводи. Like to play with right of passage, classic habit, matching the guest tank. Ooh, that's right, you're unstoppable, legendary animal. Digital justice, now you're gonna know what's hailed to the king and queen of the ruckus. Got money wired, no denying. To play.
to play with. Right of passage, classic habit, matching the guest tank. Ooh, that's pressure. Unstoppable, legendary animal. Digital justice, now you're gonna know what's hailed to the king and queen of the ruckus. Got money wired, no denying. На Ирен Вълковски, дизайнер на модния бранд Maison Estrella. Got secrets I can't tell.